днешния супер епизод сме ви избрали един изключително интересен гост. За да мога да ви го представя, искам да си представите следната ситуация. Представете си един краш-тест автомобил, който засилваме до 80 км в час и го блъскаме челно в бетонна стена. Вие сте човека, който има 24 часа да го възстанови напълно и да може утре той отново да се засили към стената. Това е нашия гост, Дарина Минова. Здравейте! Представям те по този начин, тъй като ти си специалист-рехабилитатор и възстановяваш професионални ръгбисти. Би ли се представила първо за нашите зрители? Да, благодаря за поканата, първо. Аз преподавам в университет в Англия, преподавам спортна терапия и съм спортен терапевт на отбор по ръгби в Ковентри, Ковентри ръгби клуб. Често ли се контузват ръгбистите? Много често. Започнах да работя с тях, може би преди 5 години някъде, още докато бях студент. И мисля, че имах така доста добра подготовка, защото от главата до петите се контузват, всякакви контузии съм видяла до сега. Добре, преди да минаме към рехабилитацията, към възстановяването, така да го кажем, знам, че ти отделяш много повече внимание на това те да не се контузват. Разкажи ни малко повече за, ако мога така да го кажа, за тази твоя специализация. Да. Спортната терапия, самата идея на спортната терапия е да се занимава основно с превенцията на контузии, както и с рехабилитацията и да възстановява до оптимални нива на функционалност. Самата превенция има различни начини. Разбира се, не могат съвсем да се избегнат контузиите, но пък затова в предсезонната подготовка прекарваме много време, като се опитваме да засечем къде може евентуално да се появи контузия и съответно вземаме съответните мерки да предотвратим това. Това ми звучи доста интересно, тъй като в повечето случаи след дъжка чулка получава се контузията, след това я лекуваме, така да го кажем. Забелязваш ли някакво такова течение и в България, или това е само на Запад, да гледаме да няма контузия и въобще дали тук нещо правим по въпроса или това случва само на Запад? За жалост нямам много наблюдения в България и заради това избрах да уча в чужбина, да уча спортна терапия. Исках тук да уча кинезитерапия или пък физиотерапия, но те се занимава, особено физиотерапията се занимава повече с сърдечно-съдови заболявания или пък нервните, докато спортната терапия е основно мускулно-скелетните проблеми. И именно това ме грабна, че не е, както каза, след дъжка чулка, а пък мога и аз да направя някакъв принос и да се чувствам полезна, че евентуално този човек в кариерата му няма да има една спирка, която може да му коства не само доход, но и загуба на мотивация и загуба на себе си по някакъв път, защото знаете, спортистите имат съвсем различна ментална нагласа. Както знаем, при един професионален спортист една тежка контузия може въобще да прекрати цялата му кариера. Да. Исках само да ви кажа, защото като казахте, спортистите наистина може да прекрати кариерата, но и неправилната рехабилитация също може да доведе до там. Много хора се фокусират основно върху самата рехабилитация на самото физическо състояние. Докато ние работим близко с спортни психолози, и се опитваме, има 5 етапа на мъка, както ги наричаме, през които минава спорти след като се контузи. И в нашите програми, когато правим дизайна на рехабилитационните програми, включваме и тези нива, защото самата нагласа е различна и гледат различно на програмата. Искам днес да си поговорим малко повече за превенцията, отколкото за лекуването, тъй като, така да кажа, в България също имаме много добри специалисти на тема лечение, но това, което наистина рядко срещам, е тази превенция. Първият въпрос е, доколко можем да намалим риска от контузия при правилна превенция? Като проценти не мога да ви кажа за жалост, но нашата превенция основно е свързана с индивидуалния спорт. Аз работих в клиника една година, където се занимавахме с спортисти от различни спортове. И общо взето гледаме по-функционално да се представят нещата, не да изолираме определени стави. Защото ако се наблюдава само движението на една става, се изпуска цялостната картина, където пък може някъде да се намерят компенсативни движения, които при евентуалната непоправка на тези грешни движения ще доведе евентуално до контузия. В крайна сметка в спорта няма изолирани движения, всичко е комплексно. Разбира се, да. Разкажи ни малко повече за методите, които ти използваш, за това да определиш
доколко един човек е податлив на контузия, ако мога така да го нареча, и как той да се предпази от нея? Аз лично използвам, както и преподавам на студентите, ми една иновативна система, изобретена от Грей Кук. Има си специален инструмент, с който се анализират 7 движения, 7 функционални движения, които общо взето присъстват в всеки един спорт или пък са част от, от нашето ежедневие. Тези движения се наблюдават и се анализират и се гледа за цялостната форма. Не е изолирано само определена става. Ами е, да, наистина цялостната форма се гледа, защото самите упражнения или движения или позиции, както искате ги наречете, поставят индивида в екстремна позиция, общо взето на всички състави и мускули, където асиметрия, дисбаланс, слабост или просто дестабилизация по-лесно се идентифицират от нас. Тоест, вие използвате 7 такива комплексни упражнения, които буквално ти показват този човек дали има физическата способност да ги направи правилно и съответно дали някои мускули са му развити повече от други, дали тялото е развито равномерно и няма някъде дестабилизация. Използвайки тези упражнения и този анализ, който правите, вие решавате според това как му е развито тялото, дали има риск от контузия или не. Да. Останете с нас до края, за да видите кои са тези 7 упражнения. Продължаваме с нашото показно на тези 7 интересни упражнения в този иновативен метод. Кажи ни как те ще ни покажат, че риска от контузия за бъдеще е голям или малък съответно. Самите упражнения, всяко упражнение се оценява и се анализира. Има от 0 до 3 са точките, които се дават на страна. Прави се също така на всяка страна за съответния крайник. 0 означава, че има болка при извършването на движението и веднага се дава тази точка. 3 е представено оптимално, с много добра форма. И 2 и 1 вече съответно има различни критерии, които са поставени от изобретателя на самата система. Максималният брой точки е 21. Последни изследвания показват, че точки под 14, риска за контузия и то скорошна е над 50%. Добре, т.е. според различните точки на тези упражнения ние разбираме каква е вероятността ние да се контузиме скоро. Да. Дали функционира нашето тяло по най-правилния начин. Общо взето да. И също така тези точки, или пък където има по-малко точки, ни показват и върху какво трябва да работим и върху коя зона да се фокусираме в самата рехабилитация и дизайна на програма. Добре, нека тогава да демонстрираме, Цвети ще ни помогне за тази цел, да видим кои са упражненията. Първото упражнение е пълен клек, затова ако може краката на широчината на рамената. Първо лактите 90 градуса тук и си представи, че имаш един лост над главата, който трябва да остане над главата. И сега дигаме ръцете, лактите изпънати и сега клекнете доколкото можете. Добре, благодаря и обратно. Ако може и да се завъртите настрани, за да покажем какво гледаме и настрани. Сега гледаме торса, трябва да е перпендикулярен на пищяла. Подбедрицата трябва да е под хоризонтално ниво, а лостът трябва да е останал над главата, ако си представим, че лостът е там. Благодаря, може да се изправиш. Благодаря. И сега бихме дали точките. Съответно, има право на 2 репетиции. Разбира се, ще попитам дали имаше болка при изпълнението. Не? Добре. И според критерията ще оценим. Добре, тук какви проблеми видяхме? Тук, както видяхме, ръцете не останаха над главата. Подбедрицата също не беше под хоризонта. Може да се опитаме да сложим нещо, да подигнем просто петите и да видим дали това ще има ефект. Ако няма, и дори да има, си остава по-ниската точка. Не може дори да се изпълни оптимално вече с повдигнатото. Не може да оценим 3. Трябва да е 2. Но пък ще ни покаже също така дали проблема, дали трябва да работим в клезените, дали проблема може би е гъвкавост и затова ръцете минаха напред. Може да поставим клиента също така в статична ситуация, т.е. да не действа силата на гравитацията, може да е легнал на пода и да видим дали тогава ще има пълното движение. Ако тогава го има, ще знаем, че проблемът е функционален
и е някъде по тялото. Добре, тук научихме две неща, че риска при теб от контузия не е чак толкова малък. Нещо, което е важно при един професионален спортист да знае докъде може да се напъне, така да го кажем. Но по-важното според мен, което научихме, е, че има проблеми и трябва да се работи върху него. Какво предлагаш ти в тази ситуация при такова изпълнение да се направи с цел да се подобри и съответно се намали риска? Каза проблеми и затова се сетих, че другото нещо, което правим е, когато дори някой клиент не е задължително да е спортист, когато някой дойде с определен проблем, гледаме да не се фокусираме само там, защото дори при рехабилитацията за възстановяването на проблема ще работим там, но както казахме, ще погледнем и цялото тяло. Така че, ако Цвети би искала сега да започне да тренира клекове, не бих я посъветвала да тренира с килограми, бих я посъветвала да започнем да тренираме самото движение. Когато вече постигнем това и имаме правилно изпълнение на движението без тежест, тогава вече можем да започнем да го натоварваме. И както казах, бих я погледнала първо рамената, защо се изгуби това падане напред. И също така долния крайник, когато под бедрицата не може да мине паралелно. Дали проблема е в клезените или е някъде в бедрата и то. Тоест по този начин ние ще коригираме упражнението и ще намалим риск от последваща контузия. Да, защото много хора, особено в растящата фитнес индустрия днес, отиват, започват да правят клекове, започват да ги натоварват с повече и повече тежести, но ако като за начало, като за база нямаме движението, ще доведат други неща, ще почнат да помагат на движението, за да компенсират тези мускули или пък тази дисфункция, която не работи и ще се достигне до контузия и до някакъв вид травма. Затова бихме пробвали първо с повдигане на петите. Едно от другите неща, които се гледа също докато се изпълнява движението, е дали петите остават на земята. Ще започнем първоначално с повдигане на петите и вече ще видим това как ще се отрази и ще тренираме самото движение. Тъй като днес няма да имаме достатъчно време да представим всичките 7 упражнения и разбира се самия уред ще ни е нужен за повечето от тях, ще представим само най-основните и най-лесно приложимите, така да го кажем, но пък те ще ни дадат и най-много информация. Кое ще бъде второто? Следващото упражнение е напът напред, което ние ще го покажем статично, но ако си го представите динамично, присъства в доста спортове. Напред, пръстите трябва да се учат напред, двата крайника да са абсолютно един за друг, да, благодаря. И отпред, когато го правим, гледаме за равновесие. Общо взето, дали мускулите се изпълняват ролята да стабилизират тялото. Представете си, виждаме леко поклащане, представете си, ако го правим динамично и играем спорт, тогава вече може да има по-лош резултат, загубата на равновесие. Добре, а когато правим отстрани? Отстрани, ако може да покажем отстрани, по принцип с инструмента пак се държи до главата и до долната част на гърба. Трябва да се държи лостът. Пак напред и обратно нагоре. И още веднъж, ако може надолу. Трябва да гледаме дали лостът запазва контакт с врата, с тила и с гърба. Също така гледаме тялото, торсът да не се накланя напред. Благодаря. Добре, в случая какво видяхме? В случая с Цвети, още отпред, мисля, че аз бих се фокусирала върху баланса, защото представете си, че започна да прави напади с kettlebells или пък с някакви дъмбели при загуба на равновесие. Както казах, могат да се натварят други мускули, които не участват в движението и така да се контузият, защото те не изпълняват роля фактически. В случая Цвети, ако иска да стане тенисистка, трябва да наблегне повече на балансиращите упражнения. Да, и на контрола. Това движение също, както и другите 7, тества чувството за проприосепция, което всъщност е как ние се ориентираме в пространството. Даже някой го казва, че е забравеното сетиво. Например, има механорецептори и рецептори и други рецептори във всяка става, които при предишна контузия може да са по-леко чувствителни и сигналите до мозъка да са по-забавени. Следователно, мозъкът не може да реагира толкова бързо и да включи мускулите, които трябва да спрат, да речем, една транслация напред или пък едно изкълчване на глезена. Също.
Заради това, заедно с баланса, бих работила и върху проприоцепцията с цвети. Преди да продължим с последното от трите най-основни упражнения, които ще покажем днес, имам следния въпрос. Цвети е човек, който тренира от доста време и при това бих казал правилно, добре, редовно и прочее. Но въпреки това виждаме такива проблеми, които се появяват, или то по-скоро индикации за възможни травми. Предполагам, при професионалните ръгбисти, които тренират от много-много години, също има такива индикации. Кажи ми, не е ли още из основа малко сгрешена системата, че се налага след като вече набрали опит в залата, извън ще показва, че всъщност този опит не е бил най-правилният? Как трябва човек да започне с тренировките и с подготовката и проче, за да избегне още от начало риска от тези контузии? Идеята на този инструмент, за който говорим, на функционалните системи, е всички програми, фитнес или тези кондиционни програми, които ние правим за спортистите ни, да са индивидуални. Всеки човек си има слабо място. Чрез тези упражнения може да се открие това слабо място или определена зона от тялото, където ние да работим и там да се фокусира програмата. В фитнесите ми прави впечатление, дори ръгбистите ми, особено предния ред, които се използват много ръцете, много правят горно тяло, упражнения за горното тяло и някакси няма го този трансфер към долното тяло. А като се замислите, дори когато те бутат в тези единоборства, силата се предава от земята догоре. Така че смятам, че трябва да се тренира цялостно, след като са се открили къде са проблемните зони на човек или къде са, или пък някакви асиметрии. Не всеки също така е задължително да има някаква дисфункция. Но обикновено се откриват места, които може с години да тренирате, но всъщност ще трупате фитнес върху дисфункция, която в крайна сметка ще се покаже някъде другаде. Покажи ни вече и последното упражнение за днес. Да, ако може ръцете в юмруци, с едно движение да съберете ръцете зад гърба, ако може да се обърнеш към стената натам. И веднъж като си го направила, да, спираш до там. Благодаря. И сега, ако може другата страна. Благодаря. Забелязахме, мисля, че всички даже не е очевидно, че имаше разлика. Някаква болка усети ли в рамото? Предишна контузия имала ли си? Значи, това също показва как дори след рехабилитация на някаква контузия, някои функционални дейности не се оправят, защото зависи какъв е бил фокусът на рехабилитационната програма. Но пък това може да се обади и може това да е бил проблема, ако си спомняте как ръцете паднаха напред, когато направихме пълният плек. В крайна сметка при комплексното упражнение всичко е вързано. Да. Това е, няма как цялото едно тяло, една верига. И ако има слабо място тази верига, цялата се трива в един момент. Ето че дойде краят и на този къс епизод. Надявам се ви било интересно, но истински се надявам да ви било полезно и този епизод, информацията, която Дарина ни даде, да е допринесла за това да имате по-малко контузии за в бъдеще. Дарина, благодаря ти за това, което показа и каза за нашите зрители. Цвети, благодаря ти и на теб, че показа за нашите зрители. Какво би им пожелала и какво би ги посъветвала за напред? Бих посъветвала, ние знам, че говорихме за спорт и за спортисти, но мисля, че функционалните упражнения биха били много полезни и на хората, които, както го казахме, започват ето сега във фитнеса идват и започват тяхната програма. Бих ги посъветвала да си представят една къща, където ако нямаме солидна основа, колкото и да надграждаме, с колкото и тежести, в един момент къщата просто ще се срути. Така че наистина има ги тези неща в интернет дори. Знам, че след предаването ще са и на вашия сайт. Ако може, просто преди да започнат програма, да обръщат внимание не на индивидуалните стави и на индивидуалните движения, а да гледат на цялостната форма. И ако може, някой също така да я анализира. Абсолютно съм съгласен с теб. А вие продължавайте да гледате супер сериите, защото винаги каним правилните хора, които ще ви кажат правилните неща.